Бисмилляхи рахмани рахим. Намираме се в Байрамския ден. Денят, в който всички получаваме наградата за това, което сме направили. Денят на удовлетворението. Денят на триумфа. Тогава, когато хората доказват първо пред себе си, че могат да влезат в един 30-дневен курс, през който да променят себе си. Най-малкото да се замислят за нещата, които оформят тяхното разбиране за света, за отношението им с хората, за отношението им към Създателя, за разбирането на всичко. 30 дена, през които се опитвахме да променим живота си така, че след това наистина той да бъде по-качествен, да бъде по-добър, да бъде по-успешен, да бъде по-устойчив. Така че във времето, което ни е отредил Аллах на този свят, ние да преживеем с достоинство и с чест. 30 дена са част от годината, през които човек се спира и се замисля. 30 дена са време, в което мюсюлманите променят цялостния си живот в ежедневието. Те се възпират от позволените неща, от изгрева на слънцето до залеза. 30 дена изпитват волята си. 30 дена доказват, че могат, тъй като няма с какво да се сравни глътката вода, когато човек разговява. Няма какво да се сравни с това да споделиш трапезата си. Няма какво да се сравни с това, когато човек прощава и когато човек му олеква. Прощава в името на Създателя. И когато човек в дните на Рамазан, в дните на прошката, на милостта, в дните, когато човек преосмисля нещата, успее да се пречисти не само физически, а и духовно, то тогава той вижда, че може да промени качеството си на живот много повече, отколкото в другите дни. Рамазан е месец, който е чакан от мюсюлманите. Чака с нетърпение. Точно заради това, че там социалните контакти се увеличават. Там всеки един човек, който не е намирал време за да отива в джамията, вече се мобилизира до такава степен, че не мисли. Намира време, за да отиде на вечерния намаз и да остане за нощния намаз. Намира време, за да се среща с другите вярващи и там да се зареди. Това е довод и доказателство, че можем да го правим, че нямаме пречка и никакви оправдания не са реални. Стига само да пожелаем. Рамазан е време на предизвикателство и на доказателство в същото време. Доказателство пред нас самите, че промяната е възможна. И така, историята, която искам да ви разкажа днеска, е свързана с един ученик и един учител. Качеството на учител и ученик е постоянно свързано с нас. Всеки един от нас е ученик и учител. Затова, че докато сме още в този свят, ние сме в двете позиции. Един ученик отишъл при един мъдър учител. Отишъл и пожелал да се научи на своята религия, да се научи на мъдростите на този свят. Там прекарал дълго време. Всичко това, което му казвал учителя, той безпрекословно правил, научавал, показвал своите знания и продължавал успешно своето обучение. Но ето, че дошло време, когато той трябва да напусне мястото и да тръгне по своя път.
Тогава за последно отишъл при учителя си и казал: Учителю, посъветвай ме сега какво да правя. А учителят казал: Нищо, просто вярвай. И когато пожелаеш да направиш нещо, направи го с името на Бога. Толкова? Да, толкова. Момчето излязло и отишло на близката река. Там другите ученици останали обезумени, когато видели следната гледка. Това момче ходило по водата. Един от тях веднага изтичал и извикал учителя. Учителят дошъл и погледнал. Наистина, той ходи по повърхността на водата. Когато отишъл при него учителя и го попитал: Как направи това? Каква е тайната? А той отвърнал: Но нима вие не ми казахте тайната? Нали ми казахте просто да повярвам и когато искам да направя нещо, да го правя с името на Бога? Това направих. Така ли? А можеш ли да скочиш от тази височина, от тази скала? Той казал: Разбира се, учителю, каквото кажете, мога да го направя. Отишъл, покатерил се и скочил. Много умело. Така, че се приземил на краката си. Ето, видяхте ли? Учителят казал: Нека да опитам и аз. Отишъл до реката и направил няколко крачки. Но безуспешно. Той потъвал. Когато му помогнали и са го изкарали от водата, той отишъл при ученика си и казал: Виж, аз те учих дълго време, но ти днес ми даде най-големия урок. Това, че човек може да научи религията си, да научи принципите, да научи как да се кланя, да научи мъдростите, но ти днес ми даде урок, който е свързан с искренността на вярата. Искренността на вярата няма как да се научи. Тя се случва, когато ние искрено се отдадем на Създателя. Благодаря ти за това, което направи днес с мен. И така, принципите, които говорихме, темите, които говорихме, тях може човек да ги научи от всякъде. Но когато е няма вярата, когато е няма искренността, резултатът от това, което правим, е много малък. Рамазан е време, в което човек изпитва себе си в искренността на вярата, тъй като в това време той извършва много специално богослужение, много специален ибадет. Това е говейнет, а то е много съкровенно, много лично. Това е отношение, което е между човека и между Създателя. Няма как да се покаже на другите. И така, ако мога да обобща тези срещи, които имахме през 30-те дни, бих обърнал вниманието ви на 5 важни момента, които могат да ни водят по пътя на земното. Първото. Аллах е даващия препитанието. Не прекланяй глава пред никого. Не пренебрегвай честта и достоинството си. Днес много хора заради препитанието пренебрегват честта и достоинството си. Пренебрегват семействата си, пренебрегват близките си, пренебрегват приятелите си, пренебрегват истинското си човешко съществуване. Даващия препитанието е Аллах. Той е Ар-Разак. Второто нещо, което трябва да си спомним, че единственото упование, което е непрекъснато и постоянно, е упованието в Аллах. Упованието на всичко друго е временно и непостоянно, но упованието в Аллах е постоянно. Няма лошо човек да иска помощ от хората, но трябва да знае, че истинската помощ идва
от нашия Създател. И когато това не се случи от хората, той да ни унива, той да знае, че има Създател, който мисли за него. И той е готов да откликне на неговата молба. Третото нещо. Това, което ти е отредено, то ще се случи. Не се притеснявай, просто работи, но знай, че резултатът е според това, което ти е предписано. Няма да можеш да вземеш нещо, което не ти е предписано. Затова, че човек трябва да балансира в своите желания. Не на всяка цена трябва да се случват нещата. Това, което ни е отредено, то ще се случи. Четвъртото нещо. Научи се как да търпиш. Всяко нещо има определено време. Когато то дойде, то ще се случи. Пролетта не идва преди да настъпи нейното време. Затова, че когато не се случват някои неща, не трябва да се притесняваме, а просто трябва да изтърпим, докато дойде това време. И петото нещо, не забрави. И богатството, и бедността, и здравето, и болестта, и успеха, и неуспеха, всичко отминава. Така, както отминава и този живот. Остават нашите дела, остава това, което сме успели да дадем на хората, а не това, което имаме в нашите ръце. Така отминава и Рамазана. Благодаря ви за това, че бяхте заедно с нас. Благодаря на всички, които съдействаха, за да се случат тези кратки видеа, за да стане тази поредица. На тези, които даваха и помагаха и духовно, и материално. За тези, които ни поощряваха в тези проекти. Аллах да бъде доволен от всички вас. Ассаляму алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.